Това е Добро утро, Бургас, понеделник, началото на новата работна седмица. Ще ви заредим с спортна енергия и изкуство, както вече казах, темите ни тази сутрин, айкидо и Бургас и морето. Приключи ежегодния фестивал. Орлин Горанов е победител тази година. Разбира се, той няма да бъде гост в студиото, но други представители на фестивала, с които ще поговорим за това. Започваме обаче с айкидо. Говорили сме за много видове спорт. До сега обаче не сме говорили за айкидо. И как сме могли да пропуснем, след като нашата колежка, водеща на предаването Медик по канал 0 Гергана Давидкова, тренира именно айкидо. За много нейни таланти вече знаем, но за това все още не. Но Гергана пък е поканила своите колеги от айкидо клуба в Бургас, Айкикай, се казва той, за да разкажем за този спорт и за ползата от него, за това какво може да ни донесе тренировката по айкидо. Представям ви сенсей Николай Иванов и сенпай Надя Собашева. Разбира се, и айкидо си има своята специфична терминология. Сега ще се опитаме да никнем там. Но аз искам да започна наистина с Гери. Гергана, ти си първо медицински работник, специалист, след това телевизионен работник, водещ на предаване. От кога се занимаваш пък с айкидо? Добро утро, Мария! Благодаря за участието. Благодаря и на гостите, които присъстват. Наистина аз имам много таланти. Един от тях е айкидо. Аз всъщност започнах да тренирам в детските си години карате. И когато реших когато пристигнах в град Бургас, всъщност исках да продължа да тренирам пак някакво бойно изкуство, но тъй като вече не съм първа младост, прецених, че каратето не е най-удачният спорт вече за мен. Така, поинтересувах се кой е най-добрият клуб в града, кой е най-добрият инструктор и съответно ми излезна името на сенсей Николай Иванов. Ти беше ли запозната преди това с спорта айкидо? Не съм тренирала, но беше запозната, но бях запозната и знам, че в той не е спорт, той е бойно изкуство. Да. Има разлика. Така е, вие специалистите си го знаете, ние често грешим. Знам, че е бойно изкуство наистина. Много хора така се объркват. Той сенсей Иванов след малко ще поясни всъщност защо не е спорт. Защото специално за айкидо няма ограничения във възрастта. Много е важно това да го отбележим. Да. И нека веднага се обърнем наистина към сенсей Николай Иванов. Защо бойните изкуства по принцип наистина се наричат изкуство и на вас, хората, които се занимавате с тях, не ви е приятно да се нарича спорт това? Какво ги различава? Философия не има е в спорт тях? в чист вид. Имам предвид... Общо взето, тъй като повечето бойни изкуства идват от изтока, ако за айкидо говорим специално, идват от Япония. Там идеята за това да смажеш или да убиеш другия на всяка цена отсъства. Тъй като японците са едни хора, които са малко по-различни от нас. Много по-различни, бих казал. И на първо място седи уважението към отсрещния. Независимо кой е този човек, независимо какво е постигнал в живота си. Фактът, че човек е достатъчно, за да бъде достоен за уважение. Оттам тръгва всичко всъщност. И самото практикуване на бойните изкуства, въобще като цяло, не говоря само за айкидо, има за цел да развие личността, има за цел да направи човека по-добър, има за цел да накара човека да се бори сам със себе си и да побеждава себе си, а не някой друг и това да му носи щастие и удовлетворение. Както е точно наистина в повечето спортове. Както е в спортовете. Тоест тази спортна злоба, насладата от постигнатата победа върху другия не присъства. Трябва да се причупи това точно това е. Тук става дума за едно хуманно отношение към отсрещния, а не за неговото унищожение. Специално в айкидо е по този начин, което в моите разбирания е есенцията на бойните изкуства. За това ли избрахте това изкуство и кога го избрахте? Или то ви избра? Как се срещнахте?
Ако за мен трябва да говоря специално, аз много съм обичал бойните изкуства винаги, като цяло. Винаги съм казвал, че ако не се занимавах с айкидо сега, щях да се занимавам с друг вид бойно изкуство, но при всички случаи щях да правя нещо такова. А иначе аз започнах 89-та година. В онези години бойните изкуства бяха, преди 89-та година, сигурно сте запознати, нямаше възможност да се практикуват бойни изкуства поради тогавашния режим. Но края на 89-та година, когато нещата се промениха, в България имаше огромен глад за бойни изкуства, мога така да кажа, като цяло. И тогава, благодарение на баща ми, имах възможност да наблюдавам една демонстрация по айкидо. Първата в онези години, за нашия град, за Бургас говоря. Откъде дойде тази демонстрация? Кой направи? Тази демонстрация да се върнем в историята на спорта. Значи, лека му пръст, че го споменавам, сенсей Георги Иванов, който е основоположник на организираното трениране на айкидо в България тогава. Дойде в Бургас със свои възпитаници, за да представи айкидо за пръв път в Бургас. За нас беше много интересно, тъй като айкидо е по-различно от другите бойни изкуства. Да видим нещо, което не прилича на останалите. Много бяхме впечатлени, разбира се, аз бях дете тогава. И в момента, в който видях демонстрацията, веднага реших да започна, въобще не се замислих. Любов от пръв поглед. Преди това занимавахте ли се с някакъв спорт? Преди това съм правил много неща, но с бойни изкуства не съм се занимавал. Пак казвам, това беше преди 25 години. Бургас всъщност е люлката на много и силови спортове, и бойни изкуства. Може да се каже, че и за айкидо така Бургас е бил от голямо значение за историята на този спорт. Със сигурност един от водещите градове, така, айкидо е изключително развито в нашия град, което е страхотно. Да, и да кажем за самия клуб Айкикай, той от кога е бил създаден? 1997 година започнах да се занимавам с преподавателска дейност. От тогава до момента не сме спрели общо взето. Ежедневно, да. Се основава самия клуб и получава това име. Да, Айкикай. 1997. И така до сега. Да. Ще кажем след малко така за развитието му, за това как натрупва популярност, кои хора така го избират като спорт. Но веднага можем всъщност да се обърнем към Надя. Сенпай, после ще кажем и какво значи това, защото за сенсей като че ли е по-популярно и хората знаем, нали, какво отдолу-горе означава тази титла в бойните изкуства. Надя, всъщност ти си по-скоро в спорта и затова пък е любопитно да разберем ти пък как избра айкидо, как се срещна за първи път с този спорт и как така реши да тръгнеш да практикуваш. Ами, в сравнение с сенсея, определено доста по-скоро се занимавам. 5 години. Това са 5 години вече, да. Които, като се замисля, сякаш са цяла вечност, понеже всички тренировки са наситени с толкова емоция, наслада и някакси хармония, любов помежду ни, нали, хората в залата. Интересен е начинът обаче, по който ти попадаш в залата. Не отиваш така със собствена мотивация, решена да практикуваш някакъв спорт, някакво бойно изкуство, а отиваш заради детето си. Точно така. Разкажи как стана. Не закарах детето си всъщност на тренировки, като разбрах за айкидото. После се оказа, че понеже ние с сенсей Иванов сме съученици от детските години, значи, и че друга връзка има при точния човек, да. И така започна всичко всъщност. Впечатли ме красотата на самото изкуство, на това, че има дисциплина, че човек се учи на отговорност, на уважение към личността. И мисля, че едно дете на първо място би трябвало да бъде възпитавано в този дух. Така, първо това ме привлече всъщност. Заведе детето си? Детето ми беше на 5 години тогава. Само на 5 години ти се довери, че може да практикува айкидо. Добре, ти ли си видял опасно това, чисто, нали, така логически задавам този въпрос. Не се ли страхуваше така да се бие детето ти от 5 годишна възраст или просто се довери на сенсея? Освен, че съм се доверила, тук няма такива атаки, които да водят до кървища, нали, и разни кръвопролития, просто... Липсва бойния елемент.
Липсва бойния елемент. Тук се насочва вниманието върху концентрацията, върху движението самото, върху позата, нали, така нареченото камае в това е бойно изкуство. Това е хубаво да го кажем на хората, че не е опасно да се тренира от децата. Тук се набляга на баланса. Точно обратно. Най-вече, да. И на изкарването от равновесие на човека, който е примерно срещу теб. Тоест по-скоро психологическо. Точно така. Тук ще ни обясни повече самия сенсей. Да кажем обаче за теб повече, значи хубаво за детето си го избрала този спорт, Абсолютно. Искаш да се развива, да стане балансирана, хармонична личност, Точно, уверен в себе си. Абсолютно. Това възпитава спорта. Да бъде уважително. Кога реши обаче и ти да се впуснеш? Ами в момента, в който започнах да гледам, може би мина един месец, в който наблюдавах самите тренировки и се пуснах и аз. Да. Всъщност за доста кратко време си постигнала това ниво, сенпай, така ли е? Ами, може би, не знам, не мога да го допълня. Тогава да попитаме сенсей Николай Иванов, какво означава всъщност сенпай и за колко време може да го постигне един човек, който очевидно Надя има качества? Значи в нейния случай, тя понеже е скромен човек, аз ще кажа. Да. В нейния случай, тя тренира всеки ден. Това е причината. Причината е, че тренировките й са ежедневни. Смея да твърдя, в момента изключвам останалите инструктори, с които работя, разбира се, моите други сенпаи, които имат много опит. Мога да кажа, че нейните умения са постигнати на база ежедневен труд. Това въобще не е лесна работа. Свързано е с себеотдаване, време, постоянен труд, много желание за трениране. Такива хора са малко, повярвайте ми така. В нейния случай затова е така. Затова смея да твърдя, че за такъв кратък период от време... Не всеки би могъл да достигне до това ниво сенпай. Бих могъл да кажа, че много хора биха го направили, стига да положат необходимия труд. Тоест, ако тренират както Надя. Предполагам, че Гери не е чак толкова, как да кажа, упорита и постоянна. Съжалявам така, че в предаване трябва да го кажа, но по-често бих искал да идва. Но тя е заета с много други неща си. Заета Гери в твое оправдание, да кажем, защото я виждаме тук и в телевизията колко усилия полага и с колко проблеми трябва да преодолява, за да успее, и това просто носи много години. Да, не е поради липсата на желание, определено. Да, определено ти е, и на тебе ти харесва много това бойно изкуство. Кажи си и ти. Да си това, кажа аз. Това върху това, какво промени айкидо в теб? Преди това искам да кажа, че цели фамилии, майка, баща, деца идват да тренират. Общо взето, любовта е взаимна и наистина преди всичко там сме приятели. Преди всичко сме приятели и тази обща любов в айкидото ни сплотява. И наистина трябва да си един по-специален човек, да го усещаш духа на айкидо в сърцето си и оттам вече това е като един вид зараза, една болест, която в хубавия смисъл, разбира се, ни обхваща всичките и няма как да престанеш да тренираш. Чувството е неописуемо. Преди всичко това се дължи на инструктора. Много е важно. Аз когато посетих за пръв път залата, първоначално на всеки един препоръчам да гледа поне един път една тренировка, след това да се пробва поне на една тренировка, да види как самия той ще се почувства. След това ти от само себе си решаваш и започваш. Пленявате и не се откъсваш и както Надя посещаваш абсолютно всеки ден тренировките. Да, но ето, ти си тренирала преди това карате и веднага пак се връщам към сенсей Николай Иванов. Възможно ли е, ето сега аз изведнъж тук много се заинтригувам от вас и без преди това аз ходя само на фитнес, така, поддържам форма. Възможно ли е, без да съм се занимавала никога с каквото е да било бойно изкуство, тук вече споменахме, че възрастта, айде я игнорираме, може да започнеш на каквато искаш възраст. Всъщност да кажем, така ли е? На каквато и да е възраст? Няма възрастови ограничения, бихте могли да започнете по всяко време. Няма. Обаче,
Има ли значение това, че примерно преди това никакъв такъв спорт за координация не съм практикувала? Нямам тази разтегнатост? Няма? Абсолютно никакво значение. Бихте могли да започнете, независимо от това дали сте се занимавали преди това с нещо подобно. Не се изискват някакви специални физически умения да имате, за да правите това нещо. Самото трениране е много освободено. Не е обвързано с нищо, няма задължителен характер, не е необходимо да отговаряте на някакви изисквания. Тренирате до толкова, доколкото тялото ви позволява да го правите и най-важно, доколкото искате да го правите. Тоест, идеята на самото трениране е да се почувствате добре. След тренировка да се почувствате удовлетворени. Това е всъщност. То звучи просто като фантастика, но... Не, реално. Да включим и двете момичета. Как се постига това? Ето, всъщност, Надя най-скоро е навлязла в този, пак ще кажа спорт, но нека зрителите ми... 5 години не са малко. Не са определено, сигурно. И то пък ежедневно трениране, така че тя компенсира. Инструктор, тя вече е едно рамо на Сенсей Иванов, тя е на доста високо ниво. По-скоро аз съм отскоро в този вид изкуство. Преди това в друг бойно Тя е доста напреднала вече и помага. Тя е помощник инструктор. Така че, за което аз и благодаря, помага и на мен много. Всички си помагаме в залата. Искам да кажа, че имаме страшно много деца, трениращи деца. В айкидото няма състезателен характер, няма боен характер, както е при каратето, ММА и спортовете. Има демонстрация, демонстративен характер. Това се прави по време на семинарите. Ние сме партньори, взаимно се сменяме. Когато сенсея ни покаже една техника, първо аз я правя върху моя партньор, след това се сменят ролите. Пазим се взаимно, съобразяваме с начинаещите, разбира се. И просто не би трябвало да има никакви травми и поражения върху организма. Ето, стигаме до Абсолютно. Темата за травматизма и всъщност ти изчерпваш по този начин, защото... Всеки, който се чувства в добро физическо и психическо здраве, да заповяда да тренира. Разбира се, в началото трябва да се научат как да падат. Може да има... Всъщност този въпрос ви зададох и на двете. Какво е основното, което всъщност променя до такава степен човека? Какво научавате като база? С дишане занимавате ли се? С някаква концентрация, която... По-скоро нека сенсея да отговори. Айкидо е базирано на самурайските общо взето така виждания за воденето на двубой. Огромна част от техниките в айкидо произлизат от работата с оръжие. Нещо, което е специфично, нещо, което бих казал не е много популярно в днешните, тъй като хората не се разхождат с мечове самурайски по улиците, нали така. Но тъй като е традиционно японско бойно изкуство, общо взето бих казал, че огромна част от техниките от миналото са останали до ден днешен и се практикуват. Разбира се, ние не убиваме отсрещния, както Гергана каза. Много е важно да се знае, че в айкидо става дума за практикуването с партньор. Не е противник, а е партньор. Също така е важно да се знае, че няма по-добър, няма губещ, няма и някой, който да спечели. В този смисъл съревнованието липсва. И сега, като обясняваш така, се сещам за движенията на не кой да е, а самия Стивън Сегал, с който вие се срещнахте лично и успяхте да тренирате, да се докоснете така до тази голяма звезда от Холивуд, от холивудското кино, който беше тук в Свети Влас, мисля, че се срещнахте на тренировки. И за да добием по-точна представа, приличат ли нещата на това, което той показва по филмите, където аз просто по някакъв магически начин, той просто така си раздвижи ръцете и 10 души около него се разхвърчават. Някакси много едни леки, плавни движения, точно без никакво усилие, без нападателност. Той някакси просто... едва ги прави движенията. Да. Това ли е?
Това ли е? Нека да не забравяме, че най-вероятно това е кино. Говорите за филми, нали? Разбира се. Сега, със сигурност... Но да речем, това ли е така базата, основата? Нещата в залите не изглеждат точно по този начин. Сега Стивън Сигал по филмите убива там едни хора, нали, раздава правосъдие и така, и им чупи носовете и така. Такива неща не правим и ние, защото представете си, тук трябваше самичък да си седа сега. Особено пък или пък дамите. Така. Истината е такава, че наистина този човек е айкидо майстор, живял е в Япония 18 години и е тренирал там. Един от много малкото неазиатци, които са имали привилегията, поради ред причини, да преподават бойни изкуства в Япония. Това е прецедент. По принцип не се случва много неяпонци да преподават японски бойни изкуства в Япония. Но все пак това е кино. Това, което се случва, това, което виждате на екрана. Всички но приличат ли движенията? Има, разбира се, че има някакви прилики. Разбира се, че има някакви прилики. Ако мога така да се изразя, тъй като при нас, както вече обясних, практикуването е с наложен контрол. Ние много внимаваме кое как изпълняваме, до каква степен усукваме една китка така, че тя да не се счупи, до каква степен обръщаме един лакът така, че той да не се счупи. Различните видове хвърляния, които се изпълняват, също е огромно значение има да бъдат приложени с необходимия контрол, така че другия да бъде запазен. И в този смисъл, нека да кажем по филмите, че той преминава тази граница. Тук може да покажем няколко снимки от срещата ви с него в Светия Влас, тренировките на Айкикай Акидо клуб Бургас. Ето виждаме. Дори Гери Май отпред на първа линия. Аз лично ти завидях за тази това, което виждате... Той тук е с черен костюм. Това случайно ли е? Честно да ви кажа, според мен е някаква холивудска такава. Нали, холивудско хрумване, някакво такова. Изглежда ефектно. Но беше интересно. Аз за втори път, това съм аз там долу, където ми мачкат пръстите. В схватка. Да. Като гледам, не са ти превързани. Не, всичко е наред. Както ви казах, контролирано е всичко това, което се прави. Става дума за договорен тип практика, пак казвам, не се избиваме. Тук и деца си включили. Аз за втори Той път... преподаде уроци или така, как се казва? Фактически ние имахме тренировка с него, едночасова беше много интересно. Мога да кажа, че голяма част от това, което той показа и обясни там, е това, което показва по филмите. Ето и Надя в момента виждате как... Надя и тя с щупени пръсти. Да, но всъщност пръстите и са добре. Добре се виждам ги тук, могат да свидетелстват. Истината е такава, че беше много интересна срещата ни с него. Все пак не срещаме всеки ден холивудски звезди насам там да се разхождат. Вдъхновяващо ли подейства това? Ето към Надя сега като дама, за хората, които тренират айкидо, вдъхновяваща ли беше тази среща? Ето самия сега тренира. Зависи от човека, може би, понеже аз, когато видя някого на среща си, го възприемам най-вече като човек, като личност. Какво ти беше усещането за тази голяма звезда? Не знам, чак толкова не съм се вълнувала всъщност. Наистина за мен беше огромна чест, че имам възможността, понеже не всеки я има, да види толкова популярен човек на живо, но възприемам го като човек. Всъщност радвам се, че той е постигнал толкова много за всичко, за айкидо като популяризиране, понеже той е един от хората, които из целия свят са разпространили това бойно изкуство. Прилича ли поведението на това по филмите? Пак тук се връщаме. Нали, там той е един... Сигурно, да. Той е тежкар. Малко си е тежкар, доста и на килограми е натежал. Доста едър, да. Доста едричек, да. И много внушително присъствие. Ти обаче даже сподели, че малко даже надут ти се е видял. Може би това, че все пак е известна личност, го прави такъв, но... Може би холивудските звезди трябва да бъдат малко по-различни от останалите. Все пак разбира се, да има по-голям респект от тях. Въпреки това бих казал, че беше така, срещата ни беше много приятна, включително накрая той предложи да му зададем въпроси, които са свързани с практикуването на айкидо. Мога да кажа така, някаква много приятна дискусия имаше. Мога да кажа, че той така стопи ледовете още в самото начало. Аз се срещам с него за втори път вече, отново на тренировки. И
така, пак ли в България пак в България преди това, беше точно преди 10 години, през 2004-та. Имахме семинар с него сега, също беше доста интересно. Мога да кажа, че съм благодарен на този човек много за това, защото той направи айкидо популярно в целия свят. Включително сме имали много интересни случаи, някой да дойде и да каже, бе, вие тук това дето го тренирате, онова, където Стивън сега ли го прави? И ние като му кажем, да, и той каза ми, добре, започвам. Така че, пак казвам, филмите са филми, нали? Трябва да се разграничим от това, което се показва. Разбира се, всички сме наясно, че там е малко преувеличено, но пък наистина е вълнуващо. Трябва да вървим към финал на разговора. Нашата колежка Гери е заета и трябва и да вървим към другата ни тема Бургас и морето. Гери, да кажем накрая за... Да, само да спомена на бързичко. Ние имаме клубове в Несебър. В Меден рудник се отвори също зала. Наши сенсеи, ученици на изкуството Сенсей в Бургаско. Иванов съответно са инструктори там. Това са на Айкикай. На нашия клуб, да, в Несебър и в Меден рудник имаме, и в Бургас. Карнобат също. В Карнобат, да, допълвайме сенсей. Да. В Бургас могат да ни намерят в училище Свети Кирил Методи и в Пенчо Славейков. Да, тренираме, да заповядат. В интернет също имаме сайт. Могат да ни намерят. Наистина първо на страницата ви. Да, могат да изписват Айкикай и веднага излиза името на Сенсей Иванов. И искам да благодаря на инструктора от град Несебър. Благодарение на него ние направихме връзката съответно с Стивън Сегал, да кажа така една тайна, една от дечицата, които тренира при него, съответно неговия баща. Стивън Сегал отишъл в заведението да вечеря и съответно той споделил, че неговото детенце тренира същото изкуство като него и той се е заинтригувал. Казал, чудесно, нека да заповядам, искам да се срещна с тях. Да кажа, да разбуля мистерията около нашата среща, как точно се осъществи и да благодаря на Атанас Ангелов, сенсей от град Несебър, че осъществи тази наша среща. Желая ви успех на всички, успех на това бойно изкуство и неговото развитие. Конкретно на Гери, айде, сенпай, и тебе да те видим скоро. Още малко. Да. Ще има и демонстрации. Ще има и демонстрации. Добре. Тогава вече ще бъдем там и ние да поснимаме. Благодаря ви, че бяхте гости в студиото. Продължаваме нататък предаването. Останете с нас.